Професионалната гимназия по транспорт и аграрни технологии в Хасково се здоби с модерен STEM център за практически занятия. Оборудването е на стойност близо 150 хиляди евро и се изпълнява по Националната програма за възстановяване и устойчивост. 3 високотехнологични и модерни кабинета бяха открити днес на тържествена церемония. На нея присъстваха преподаватели и възпитаници на учебното заведение, както и официални гости. STEM центърът включва лаборатория по проектиране и иновации и лаборатория по техника и природни науки. Двете лаборатории са изградени с идеята бъдещи и настоящи наши ученици да получат качествено, модерно, интерактивно образование и това образование да бъде тяхното бъдеще в един по-модерен, по-високотехнологичен свят. И нека образованието и новите технологии вървят ръка за ръка. Именно това е идеята на нашия STEM център. Образование и технологии заедно. Това е смисъла. Заедно учители, ученици да могат да работят в една модерна, адекватна на съвремието среда, която е в помощ на учениците да придобиват своите знания и да натрупват своите умения. Гимназисти и преподаватели направиха демонстрация с новото оборудване. Тук практически се работи, учениците да правят отделни модули, примерно на предаване на движението от електродвигател към друга спомагателна единица. В открит урок учениците показаха как се разглобява батерия, как се произвежда тор от биоотпадъци и кои са алтернативните източници на енергия. Протича електролизата, започва да кипи и се произвежда готовия газ. С новооткрития STEM център, гимназията по транспорт и аграрни технологии в Хасково затвърждава позицията си на модерно училище, което подготвя учениците си за професиите на бъдещето.